На предизборна среща в Хасковски минерални бани председателят на ДПС Мустафа Карадая представи тезата си, че е дошло време ДПС да застане в центъра на политиката, за да възстанови нормалността в държавата. По думите на Карадая, за 32 години движението неведнъж е показвало, че може да създава условия и среда за диалог. Подкрепа на тезата си лидерът заяви, че за 8 години на ДПС в управлението на страната инвестициите са стигали до 7 милиарда евро на година, а дългът бил стопен с 16 милиарда, което е намаляване по 2 милиарда средно за година. А след това за 10 години управление на ГЕРБ се е увеличил с нови 20 милиарда. При продължаваме промяната, по думите на Карадая, само за 9 дни задълженията са нараснали с 9 милиарда, които ще плащат нашите деца и внуци, подчерта той. Когато ДПС участва във властта, има стабилно управление, има стабилно законодателство. Има ли стабилно управление, има ли стабилно законодателство, има сигурност за инвестициите. По този начин се стига до 6-7 милиарда евро инвестиции на година. Когато има стабилна политическа власт и стабилно предвидимо законодателство. И се спазват законите на страната. Спазват се. Има правила. Карадая отново обърна внимание, че без диалог няма нормалност. Диалог между различните партии, между власт и опозиция, между власт и граждани, между различните институции и органи на властта. ДПС е с номер едно в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.